Здравейте на всички! Днес играем Hunger Games PvP с този мап. Така, ще го разгледаме аз пак. Лимон. Ето! Влезаха! Влязаха. И ще ги убиваме на Hunger Games. Само да спомнираме. Ако искате да знаете моя скин какъв е, ви го показах. Ти си бе мангал. Извините, според вас мангал. Спра клипчето, докато го намеря. Не го намерих, ама такова. Ето го! Ето го! Ето го! Това с бахти читра, бе. Колко? Ком така он кърпа? Сега ще го убивам. Ще го убия, той си инчантва. Като си инчантва, аз ще го отрепя. Охо-хо! Ото има брадва. Инди! Инди! Вайта пака му уби. Чао за този клип. Абонирайте се, лайквайте, сабскрайбвайте и чао!